святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Сега ще кажем няколко думи за устава, който определя начина, по който се извършва богослужението в църквата. Устава е дума, която не оставя равнодушен никого от хората, които са свързани с богослужението. Защо съм написал тук устав в скоби типикон? Това са думи синоними. Устава е славянска дума, типикон е гръцка дума. Като нейния корен е думата типус, която се превежда като черта, вид, образец, норма и прилагателно със значение на образцов, т.е. нещо, което се прави по образец. Думата типикон или устав може да се отнася както за книга, съдържаща указания от литургично естество, така и за литургична традиция, практика, съществуваща в дадена църква в определен период от време. И знаменитият руски литургист Михаил Скабаланович казва следното. Книгата с това заглавие не толкова иска да узакони до най-малките подробности богослужението, премахвайки в него всякаква свобода на извършващите го, колкото иска да изобрази един висок идеал за богослужение. Мисълта на професор Скабаланович е, че в своята пълнота богослужението, определено от устава, е трудно постижимо, но то е един идеал, към който всички участващи в богослужението се стремят. Сега относно самия устав, той има своите разновидности. Както споменах по-рано, в различни църкви, в различни времена, на различни места се практикува различен ред, практикуват различни правила за богослужение. Като в историята на устава, още от най-рано време се открояват две тенденции на развитие – енорийска и монашеска. Уставите от монашски тип, които са оказали основно влияние върху съвременните устави, са студийският и русалинският устав. Уставът на Великата църква в Константинопол, т.е. църквата Света София, може да бъде отнесен към енорийския тип устави. Ще разгледаме споменатите тук древни иерусалимски и студийски монашески устави. Ще кажем няколко думи и за начина, по който се е провеждало богослужението в Цариградската църква Света София. Първо, иерусалимски устав. Иерусалимският устав препраща към манастира, основан на свети Сава, освещени. И той отразява литургичните традиции на палестинските монаси, която е събрана в лаврата на свети Сава, освещени, която се намира близо до Иерусалим. До 11 век богослужението според Иерусалимски устав се извършва в Иерусалимската църква, в Александрийската и в Антиохийската, след което той започва да се разпространява и в останалите православни църкви. От Светогробския устав съвременните устани текстове са проникнали службите от дневния цикъл, утрения, вечерни и часове, които има за основа три псалома, последованията на Великата седмица и Великден, четенето на псалтира и песнопените на големите празници. Разбира се, устава на Свети Сава той отразява особеностите на монашеския живот в палестинските манастирия.
Тези манастири са били в повечето, в по-голямата си бройка на хорецки, т.е. монаси са живеели отделно, изпълнявали са своето правило килийно. Малко от тях са имали свещен сан и те си се събирали обаче за обща молитва в неделните дни, както и на големи празници. Това означава, че първо в техния устав залегнала в голяма степен традицията на четенето на псалтира. Тоест, палестинските монаси са използвали много повече псалтир богослуженици, отколкото студийските монаси, за които ще стане въпрос след малко. Освен това, монасите, старайки се да запълнят с времето, в което те са заедно с колкото може по-интензивно богослужение, са практикували всенощните бдения, т.е. те са започвали богослужението си, например, срещу неделния ден, в събота вечер, и са приключвали в неделя сутрин, при което те са съчетавали в един цял блок всички богослужебни последования, които са се полагали за възкресния ден. Т.е. започвали са с малка, 9 час, малка вечерня, след това са вкусвали вечерна трапеза заедно, след това са продължавали с велика вечерня, с утрения, първи час, часове и са завършвали с света литургия, всичко това в един блок. Така, пространното използване на псалтира се отразява и в наличието на междучасия. Това са съкратени часове, които се четат между редовните часове. А междучасията в нашето богослужение се използват по време на алилуйните служби, които са предписани за така наречените по-малки пости, т.е. рождественския пост, с който минаваме сега. По време на постите има предписани алилуйни служби, които много приличат на великопостните седмични последования, но се различават от тях все пак. И едно от големите основните различия, това е наличието на междучасия. Т.е. това са кратки часове, които започват с три псалома, кратки трисветоочи наши тропари и завършващи молитви. Те са били характерни за палестинското монашеско богослужение. Да, спаси Господи. Отец Йоан така допълни много добре това, което казах за практиката на междучасията. Наистина, ние имаме 3, 6 и 9 часове, които ясно са през 3 часа. Съответно, между тези 3 часа се вмъквате междучасията, които разделят тези 3 часа на сравнително равни интервали. Така че монасите, докато работят, да могат по-често да стават от работа и да изпълняват своето правило. Т.е. да прекъснат своето занимание с умствена молитва, с сърдечна молитва, според тяхната възвисеност в молитвения подвиг. Що се отнася до студийския устав? Студийския манастир е основан в 5 век в Константинопол от римлянина Флави Студий. Той бил консул, ако не се лъжа. Като за образец се използвала практиката на манастира на незаспиващите. Този студийски манастир е бил образцов, както по своя ред на живота в манастира, така и по своя изключително образцов, богослужебен ред. Манастирът е бил доста богат
и оказвал голямо влияние в църковния живот в Константинопол. Устава на Столицкия манастир се приема от много други манастири. Той се разпространява по из Константинопольската църква в Мала Азия, Атон, Южна Италия и в последствие се разпространява в Русия, пренесен там от преподобни Теодосий Киево-Печерски. Разпространението на студийския устав, широкото му разпространение, приключва 12 век, когато студийския устав почти навсякъде е заменен от Йерусалимския устав. Преходът, за който споменах, от студийски към Йерусалимски устав се извършва след 12 век и то е по-специално след разорението на Константинопол от кръстоносците. Манастира е възстановен от император Константин Палеолог през 1293 година и при възстановяването му на него му е даден устав, който обаче, освен елементите на студийски устав, в голяма степен съдържа елементи на Йерусалимския устав, както и някои от обичаите, които са били залегнали в катедралния храм София в Константинопол. Устав на Великата църква, както споменах преди малко, богослужението в тази църква е насочено основно към миряните, т.е. устава на тази църква не е манастирски устав. Дълго време този храм е бил императорски храм, в него е идвал император на богослужение, което предопределя и някои от неговите особености. Първо, този храм е бил обезпечен с прекрасен хор и този хор е изпълнявал почти всички богослужебни текстове. В Константинополската църква, Великата Константинополска църква, както се наричала Света София, се е развило така нареченото песенно последование, за което по-подробни сведения ни дава Свети Симеон Нови Богослов. Като състав на богослужението, той не в Константинополската църква, отново както повтарям, това не е манастирски храм, това е енорийски, макар и императорски храм. В него няма часове. В него има вечерния, в него има утрения, света литургия. Както едно особено съчетание на часове с събрани часове към Светата литургия, но те не се изпълняват отделно. Както споменах, почти всичко, без възглас на свещеника, без сектените, се пее по време на това песенно последование. Т.е. всички псалми, всички стихири, тропари, седални, пакуи, пустилари, всичко, което се държа в богослужението, се пее без свещеническите, без клирическите текстове. Освен това, характерно за този храм е необикновената тържественост и пищност. В този храм са се практикували много чести литийни шествия, извън храма, както и вечерния вход е бил изключително тържествен. Извън храма се излизало тържествено литийно шествие по поля, когато има мор около града и така нататък. Тоест, богослужението в голяма степен е било така приспособено към императорския церемониал. От Великата Константинополска църква
Ние сме заимствали литургичния календар. Разпределението на апостолските и евангелските откъси, които наричаме зачела. Подборът на празничните паримии, прокимни, причастни, тропари, стихири са пренесени в съвременния устав от Константинополския. Основните различия между Иерусалимския и Студийския устав. Тук трябва да се каже, че Студийския устав той отразява начина на живот на монасите в студийските манастири. Т.е. те прибивават в столицата, прибивават на едно място. Те по никакъв начин не са лишени от възможността да участват често, всеки ден, по няколко пъти на богослужение. Съответно, при тях всички отделни богослужебни последования се извършват разделно. Т.е. имаме разделно часове, имаме разделно вечерния, разделно утрения, съответно литургия. Но основните различия между практиките на Иерусалимския устав и Студийския е, че в Студийския няма всенощни бдения, тъй като монасите не се събират отдалеч и не се стараят за кратко време да възпълнят голямо по обем или интензивност последование. Съответно, когато няма сънощна ден, няма и малка вечерня. По-малко са катизмите, които се четат на богослужението в студийски устав. Нещо друго важно е това, че монасите, тъй като отново повтарям, те са при храма постоянно, ежедневно. Те се причастяват възможно най-често. И за да може това да се осигури по време на Великия пост, по студийски устав се отслужва преждеосвещена света литургия всеки ден. А не както е в Иерусалимския устав, в сряда и в петък. В своето развитие в различни църкви, в различни места, с времето различни практики от различните устави се смесват. Тоест в наше време, когато говорим за Иерусалимски устав, ние разбираме не историческия устав на Свети Сава, а един сборен, един съставен устав, една компилация от различни елементи от основните устави древност, т.е. Иерусалимския, Студийския и устава на Великата църква. Като в църквата от гръцката традиция има повече елементи в тяхното богослужение, които те са наследили от студийски устав. В църквата от така наречената руска традиция има повече елементи, които са наследени от Иерусалимски устав. Ето като пример, например, практиката за обслужване на преждеосвещена литургия в църквите от гръцка традиция и сега, и в наше време, се допуска и се предполага, че основно в манастирите, обслужване на преждеосвещена света литургия ежедневно. Съответно и пристъпване към свето причастие имаме по-често в църквите от гръцката традиция. В наше време основно се използва устав, чиято база е Иерусалимския, с съставни части от Студийския и от Константинополския, този на Великата църква. Стана въпрос, че тези устави са монашески. Разбира се, изпълнението им в пълнота е изключително трудно. То се практикува на много малко места и основно, т.е. не основно, изцяло в манастирска обстановка.
Въпрос на решение на църковната власт е приспособяването на идеала за богослужение, който се предоставя от уставните положения в съответните условия. Съответно, начинът по който ние при нас в момента услужваме богослужението, разбира се, не представлява предписанието, тъсно съответства на предписанието на Иерусалимския устав в вида, в който ние го имаме в наше време, а в неговата пълнота. Тоест, ние услужваме доста по-съкратено богослужение. В гръцката църква от още 19 век са правени опити за едно доста по-драстично съкращаване на манастирското богослужение за инорийски цели. От така споделения от хора, които се занимават с устав от църквата, от гръцката традиция, съм чувал, че тези съкращавания не са удачни. Тези реформи нарушават смисъла и логиката, нарушават последователността в уставните предписания, което донася много главоболие на хората, които се занимават с устав. Съответно, гръцките църкви постоянно правят корекции на своите реформи, като в последно време тенденцията е възвръщане към пълнотата на устава, така както той е определен за монашеска среда. Именно за да се преодолеят тази разкъсна логика на устава. Узнавайки за историята на развитието на богослужението, то се развива като един цвят, който отначало е малка пъпка, после се разраства. И придобива една пълнота, красота и благоухание, духовно благоухание. Много е важно да не се абсолютизира една практика. Често, когато ние се оказваме в църковна среда с друга традиция, ние виждаме разлики в богослужението, понякога доста съществени, които за неподготвения човек могат да се окажат скандализиращи. Важно е да знаем, че най-вероятно тези разлики се дължат на една богослужебна традиция, която е вкоренена в дълбочината на времето. Освен това, в наше време на все по-чести призиви за реформа, либерализиране, трябва да сме наясно, че всичко, което е свързано с богослужението, е част от преданието на църквата. И ако по някаква причина, тази причина е нашата немощ, ако поради нашата немощ, нас не се налага да правим някакво снисхождение, разбира се, това се отнася основно за клириците, понеже те са тези, които извършват богослужението, те са тези, които се занимават с неговия ред, то промени в богослужението се правят в дух на църковна икономия, което означава едно бащинско, пастирско снисхождане към немощта на участника в богослужението, при това запазвайки
духа на едно синовно послушание и уважение към преданието на Святата Църква. Затова още от древност църквата е установила, когато се налага да се прави някаква промяна, по някакъв начин да се видоизменя богослужебния устав в посока на съкращаване на една или друга негова част, то за това се, към това се включва съборния разум на църквата. Включват се предстоятеля, предстоят се архиерейските синоди на съответните църкви и те се произнасят в полза за или против съответното приложение за промяна. Разбира се, всеки духовник в рамките на своите пастърски задължения и преценка може да направи прецененото от него в съответния момент промяна в пълнотата на установената от църковната власт богослужение. Но разбира се, това трябва да става с знанието на тази църковна власт и с нейното одобрение.